Един мъж се чудил какво да избере. Дали да остане при жена си, или да се разведе и да отиде при любовницата си. Не знаел какво да прави и отишъл при един мъдрец. Разказал му пред каква сериозна дилема се намира. Старият човек тръгнал към градина с цветя, която имал, без да казва нищо. Мъжът тръгнал с него. Мъдрият човек взел две саксии в ръце. В едната имало роза, а в другата имало кактус, и попитал човека: ако ти подаря едно от двете цветя, кое избираш? Човекът се усмихнал и казал: розата! Безразсъден си! Отговорил мъдрият човек. Понякога мъжете са водени от своите плътски страсти, външна красота, и избират това, което блести най-ярко. Розата е по-красива, но скоро умира. Както са, от своя страна, независимо от времето и обстоятелствата, остава същия, зелен, с бодли, но един ден ще ти подари най-красивото цвете, което никога не си виждал. Жена ти знае твоите слабости, недостатъци. Любовницата ти иска твоите победи, пари и усмивката ти. А жена ти, щом види усмивката ти, иска да ти успокои, пораженията да се махнат от лицето ти, иска ти във всичките ти весели и лоши моменти. Любовницата ти обаче в трудните времена ще те напусне и ще те размени за друг, който ще й даде повече пари, лукс и радости. Глупак е този, който има диамант вкъщи и излиза да търси камъни другаде. Споделете какво мислите в коментарите и ме последвайте за още истории.